Как да създадем онлайн магазин от А до Я с SEO. В днешния епизод ще ви покажем как да направите дизайна на вашия онлайн магазин. Хайде да започваме. Влизаме в полето, където пише избери дизайн и тук можем да изберем от 13-те шаблона. Както виждате, всеки един има различни наименования. Някои от тях са с банери, някои от тях са без банери. В принцип най-популярният е електронна търговия. Когато натискате запази, той се запазва по този начин автоматично. Тук може да изберете акцентен цвят, или било от зададените предварително или от тези, които са в колелото. Тук е важно да изчетете всяко едно от тези тикчета и да изберете нещата, които най-добре ще падат за вашите желания. Може да ги гледате, може да ги тествате, всяко едно нещо, което запазите, можете да го промените във всеки един момент, така че сте доста флексибъл. Когато натиснете запази, натискате върху бутона покажи своя магазин и вече виждате промяната. Тук сега ще ви покажа как изглежда някои от другите шаблони, но този е без банер. И това е всичко.